Здравейте, драги приятели! Днес ви нося едни много готини безжични слушалки, които нямам търпение да ви представя, но нека първо изгледаме интрото и да започваме. Със сигурност сте гледали и други наши видеа, в които ви представяме различни слушалки, някои са по-големи, други са по-малки, но от този тип има доста модели в магазина ни. Искам да ви представя конкретно тези, защото има няколко причини да ми харесват много. Първата причина и най-важната за едни слушалки е това, че те звучат добре. Втората обаче е, че както и другите модели, които съм ви показвал, всъщност аз... Момент. Това си ми е раницата, с която си пътувам и си идвам на работа. В нея си нося тези, които съм ви показвал в друго видео, но защо ми харесват тези повече? Защото зарядното им е миниатюрно. Разбира се, ако не сте запознати с този тип слушалки, те са, момент само да ги извадя, ето толкова малки. В момента, в който ги сложим в зарядното, те започват да се зареждат. Това е нещо като powerbank, ето пише на колко процента е самата му батерия, затваря се, това нещо може да влезе в джоба. Идеята е следната. Тъй като тези слушалки са много малки, както те светят в червено, защото в момента се зареждат, тъй като тези слушалки са много малки, те нямат много голяма издръжливост. Издържат около 2-3 часа време за работа, което пък не е малко. И на практика, момент само да го прибера, така, на практика ние ги вадим, слагаме си ги в ушите, слушаме музика и когато искаме да спрем да слушаме музика, нашия навик трябва да бъде просто да ги приберем в тази кутийка. Може да е в джоба, може да е в раницата, но това си е тяхното зарядно. Тя може да ги зареди няколко пъти. Смисъл такъв, че включва се с микро USB кабел, е тук вътре. Зареждате от който да е USB порт на вашия лаптоп, компютър или зарядното за телефона. И тя има около 300 мАч вградена батерия. С тази вградена батерия по всяко едно време зарежда слушалките. Когато ние ги изварим от тук и си ги сложим в ушите, току-що ми каза, че се е свързал с Bluetooth. Значи, когато ги приберем в самата кутийка, те се деактивират. Логично, ако са вътре, ако усещат, че се зареждат, значи не са ти в ухото. Няма смисъл да работят. В момента, в който ги извадите оттам, те се активират. И в момента са свързани с телефона ми. Много е лесно от Bluetooth, включвате Bluetooth, търсите устройство, намирате устройство на тези слушалки и се свързвате. След което просто можете да си водите разговори или да слушате музика. Много е готино, защото всъщност са с доста силен и качествен звук. Ще опитам да увелича звука от тук и да ви го свържа с микрофона по някакъв начин. Така, горе-долу придобихте представа как звучат. Естествено няма как да стане, защото това си е микрофон за видео, а пък аз ви слагам слушалчици в него, няма как да стане. Но са доста силни и много готино изолират всичко. Не знам дали аз съм странен, но никога не съм намирал преди години слушалки, които да пасват наистина добре с ушите ми. Тези са хипер удобни, другите, които са ми удобни, са тези, които използвам. Сега, докато са ви в ушите, можете да натиснете веднъж копчето, което отстри на тях и музиката спира. Ако натиснете пак, ще тръгне. Ако извън и някой натиснете копчето, между другото и двете слушалки си имат копченца, става просто докосване. Ако натиснете копчето, вдигате, ако сте по време на разговор, затваряте и плей пауза на музиката, което означава, че дори ако телефона ви е в джоба, което е супер нормално, и вие сте с слушалките, си пускате музиката, звучи, в момента в който натисна, спира. Няма нужда да си вадите телефона, да отключвате плей, пауза и тем подобни неща. Много е лесно, много е наистина практично и идват между другото. Казах ли, че изолират супер добре? В смисъл, с едно съм с тапи въобще. Тези два са нещо такъв тип, са тапи. Някъде тук имаш... Има още две гумички или възглавички, които са малко по-големи, но тези, с които идва, са ми перфектни. Има и опътване и зарядното, да. Това е което идва. Но на практика, ако се питате колко часа можете да слушате музика без прекъсване, отговорът е между 2 и 3 часа.
някои хора ще ми се стори много малко. Вижте, 2 или 3 часа без да спрете да слушате музика, въобще не си е малко време. Мисля, че са около 40 мАч батериките, които са вътре във всяка една от тези слушалки. Представете си колко малка трябва да бъде батериката, за да бъдат леки и компактни. Така че като ги сложите, освен всичко друго, да не парат. Да, наистина мисля, че имам нестандартни уши, въпреки това се парат супер добре. Това е идеята. Да издържат толкова, колкото наистина ви трябва. После, в момента в който ги сложите в кутийката, както вече ви казах, ето то светна, започна да се зарежда. Връзката с Bluetooth е прекратена. Няма никакъв смисъл да се свързваме по това време. Така че, те се зареждат в джоба са ви, изкарвате кутийката, слагате си ги и вече са заредени. Това е идеята. В метрото сте или на път с колата, слагате си ги, водите си разговор или слушате музика, стигате до офиса, прибирате ги. На обедната почивка си ги вадите и си ги слагате. Няма никакъв проблем. Идеята е да не мислите за зареждане. Тази кутийка примерно да я зареждате веднъж в седмицата. Включвате я с microSB кабела и всичко е точно. Цената на тези слушалки е изключително ниска, особено имайки предвид качеството, което те предлагат. Наистина имат добър звук и забележително добър бас. Не знам как го постига с толкова малка слушалчица и бежична с батерийка, не знам как постига толкова добър бас, обаче го постигат. Звучат много добре, за някой казва, примерно, че е приемливо или че става, тези звучат много добре. И в комбинация с това, че са толкова малки и практични, не знам дали да не сменя всъщност моите. Плюса при другите, виждали сте ги в друго видео, където им направих ревю, плюс е, че това голямо нещо също е Powerbank. И тук си има 2 USB-та, мога да зареждам нещо друго, но никога не ми се е налагало да зареждам нещо друго от тук. И се замислям защо пък да не използвам една толкова миниатюрна и практична кутийка. Мисля, че е много готино. Е, драги приятели, ако този продукт, ако тези слушалки са ви харесали, искате да ги разгледате, дали тях или други, които предлагаме в сайта на forsales.bg, всичко, което трябва да направите е да отворите описанието под това видео и да кликнете върху линка, който съм ви доставил там. Така можете да видите тези, да прочетете всякакви детайлни характеристики, а пък ако решите, можете да отидете и да разгледате други алтернативни слушалки, защото имаме много модели бежични слушалки. Тези са добри. Гарантирам ви, наистина звучат много добре, конструкцията им е добра и дизайна също е много готин. Окей? Това беше всичко от мен за днес. Не пропускайте и другите видеа, които сме снимали вече. Вярвам, че и те ще бъдат интересни. Също така се абонирайте за канала, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg. И до нови срещи, приятели!